Но нека да видим какво казва, защо не направи такъв референдум, защо не издаде указ. И аз непрекъснато получавам писма, хора ме питат: господин президент, защо не издавате указ за референдум? Няма как да издавам такъв указ, защото аз не мога да наруша закона. Това категорично не трябва да стане ясно. Подписката е внесена в българския парламент и по закон само българският парламент може да реши дали да има референдум или не. Ние сме все пак правова държава и трябва да се спазваме законите на всички. По отношение на смяната на валутата, искам да ви кажа, че ние с Не може да има такъв референдум. Чухме ли го пак добре? подписването на нашия договор за присъединяване към Европейския съюз, ние сме поели ангажимента да се присъединим към единната европейска валута. Кога да стане това, има няколко важни критерии. Най-важното е ние да удовлетворим мастерските критерии и обществото и бизнеса от друга страна да усещат готовност и убеденост. Бизнеса и банките се подготвят за приемането на еврото от месеци, доколкото ми е известно. Че ние трябва да го направим. Несъмнено това ще доведе до редица ползи за българската икономика, за туризма, за младите хора, това, с които са активни, които пътуват. Ползите са несъмнени. Ползите са несъмнени за българската икономика и за активните млади хора, казва президентът на 13 март.